С вашето дарение. Ние отговаряме с благодарност. И се надяваме, че това не е за последно. Едно за сперон, като се нападе ни в Тебе благославим, Тебе благославим. Молим Тися, Боже наш,
Богородица. Вторият човек след Адам, който е грабнат. Който е грабнат. Който е на небето, на небето. С огнената колесница. След Адам. А пред Адам? Пред Адам. Кикамин. И ким монте. Авек. И възможно на небесата. Имате да Това е на нашия журналистски вестник. Това е журналист. На човешки вестник. Това е имейл. Да. Имейл мусулман журналист. Отдолу е имейла на Виктория, която прави тези съдове. Целю имейл графи Виктория, Виктория Сателек и Верса. И другият е моя. И целю Виктория Сателек, който се живи. Дом Виктория Сателек. Я съм ги дал. Стиги толкова. Давай сега да кажем няколко думи за това посещение. Това е поредното посещение, може би 14-то или 15-то, даже аз смятам, че 15-то в Червен бряг. Както винаги доставиха медикаменти за болницата, консумативи, както и неща за социалните, за социалната служба на Червен бряг. Това е ежегодно. В началото, когато бяха трудните години, края на 90-те, след средата на 90-те, бяха даренията бяха по два пъти или три пъти годишно. Сега това се прави всяка година. Даренията са почти еднакви, това са медикаменти, консумативи, както казах, предназначени за болницата. Нека да кажем само две думи за нашите приятели французите. Всичко това се организира от Асоциация за хуманитарна помощ ЕГЮИ от Франция, Южна Франция, близо до Екс-ан-Прованс, като да се събират всичките тези дарения и основно медикаментите от няколко души, доброволци. Председател на асоциацията е Жанет Борио, която ръководи, координира всичко. И втората е Полин, която се грижи за медикаментите. След като се съберат, останалите са доброволци, които доброволно карат камионите и носят медикаментите в България. Средства се набират по най-различни начини, като там организират дарителски акции, организират се различни хуманитарни и вечери, и балове. Тези средства подпомагат от една страна за закупуване на някои материали и лекарства, от друга страна да се финансира транспорт. Камионите са под наем, шофьорите са доброволци.
в това дарение няма никаква политика. В смисъл не намесваме политически партии, това си е чисто... Това си е чисто хуманитарно дарение. Жанет Бурьо е ротарианка, както и Пьер Бурьо е от 25 години ротарианец. Също така, затова се използва и ротари за подпомагане на цялата дарителска кампания. Няма замесени политически никакви структури, всеки един, разбира се, може да си е политически ангажиран. Жанет е активна политически във Франция, но тук нищо общо няма това с дарителската идея и хуманитарната идея. Както в Ротари няма политически пристрастия и не само това, но и не се прави политика и не се намесва политика, така и те, да не говорим, че Жанет и Пиер са ротарианци, не намесват и в случая политика. Благодаря много.